През 20-те години, в които съм пастир, съм приготвил и проповядвал може би хиляди проповеди. Казвам хиляди, защото в нашата църква имаме 3 богослужения и за много от тях аз се приготвям. Разбира се, количеството може да играе лоша роля за качеството. Така че аз смятам, че е добре в проповядването да има повече включени хора, което помага, разбира се, и дава повече време за подготовка. И тъй като не смятам себе си за специалист в тая насока, радвам се, че има тук и други пастири на това място, които искам да поканя да ми помагат и да съдействат в това, което имам да кажа. Искам да попитам колко от тук присъстващите са с 1 година в проповядването. 1 година са проповядвали. Си дигнат ръка. 1, 2 са проповядвали 1 година, 3, 4. Така, колко са с над 5 годишен стаж в проповядването? Си дигнат ръка. Така, 3, 4, над 10? Добре. Повече няма да продължавам, просто исках да придобия една картина за това. Ако тръгнем да се запознаваме, ще ми отиде времето в запознаване. Затова позволете ми само с себе си да представя, пък вие можете помежду си да се запознаете. Аз съм пастир на тая църква и вече, както казах, 20 години се занимавам с проповядване. В тая църква съм 10 и отгоре години, от 97 съм тук в църквата. През цялото време мога да кажа, че съм се старал да проповядвам нови проповеди, да търся нови теми и нови неща да споделям с братята и сестрите. Може би някъде съм използвал, спомням си едно хубаво сравнение, което някой даде, използвал съм консерва. Тоест стара проповед да кажа някъде, но винаги съм внимавал да не би място, където я говоря, да не ме познават, да не са ме слушали и преди и това нещо да се повтори, това не е приятно. Виждал съм го на практика, наистина не е хубаво да се случва това нещо, но аз си имам любими проповеди, имам си така наречените хубави неща, които искам да кажа на повече хора и затова понякога го правя това нещо, използвам стари проповеди. Мога да кажа, че съм проповядвал от тинейджър, но не активно. Причината е, че баща ми е пастир и понякога ми е дал да направя едно кръгче, както се изразяваме ние с колата, т.е. да пробвам какво е. И това наистина ме е вдъхновявало и в живота си съм искал да бъда пастир, но не съм бил сигурен дали това ще се случи. Може би по-нататък ще ви споделя за това как станаха нещата при мене. Днес искам да споделя с вас няколко важни истини относно проповядването. Истини, които съм разбрал и съм научил от личен опит, а също и които съм научил от теорията, защото съм преподавал хомилетика за 10 години в българско училище, което наистина доста ми обогати виждането за проповядването. Не зная дали съм подобрил проповядването си благодарение на преподаването, но със сигурност научих полезни неща. Първото, което искам да споделя с вас е, че проповедника е човек, който говори Божие Слово, защото вярва в него. И аз искам да си отбележим това нещо. Проповядваме Божие Слово. Проповядването идва с първите думи на Бога, които той казва в Битие 1 глава, да бъде и стана. Библията ни представя Божието Слово към човеците. И ние го виждаме още от самото начало това нещо. Пророците го правят,
учениците го правят, Исус го правеше и ние знаем, че Бог говори на хората. Знаем от Словото Божие, че Той говори по различни начини. Разбира се, не само чрез проповядването. Едното от тези неща е чрез творението си. Римляни 1 глава 20 стих. Другото е чрез пророците, Евреи 1 глава 1 стих. Другото е чрез Сина си. Евреи 1 глава 2 стих. Чрез Духа си, Евреи 2 глава. И аз искам да наблегна на това последното, чрез Духа си, защото ние трябва да знаем, че ние днес, които проповядваме Божието Слово, проповядваме чрез Святия Дух в себе си. И ние трябва да го разберем това, да го приемем и да го вярваме. Ние говорим на хората какво говорим? Матея 10 глава, 20 стих. Защото не сте вие, които говорите, но Духът на Отца ви, който говори чрез вас. Може би някой ще каже, да, но това се отнася само когато сме в затвор и когато сме гонени. Не е така. Ние заставаме и проповядваме Божието Слово, водени от Духа, и Святия Дух е този, който трябва да бъде в нас и трябва да говори чрез нас. И ние трябва да търсим това водителство на Святия Дух. Ние не говорим от себе си, защото това не е идеята на проповядването. Идеята на проповядването е да дадем Божието Слово на Божиите хора, на Божия народ. Една карикатура представя човек коленичил и се моли с молитвата: Господи, моля ти се от сърце, кажи ми нещо. Втората част от карикатурата е: от небето се протяга една ръка и в нея има Библия. Божия дух говори на хората чрез Словото си, Библията. Духът насочва вниманието на проповедника към текст от Библията, което ние знаем, че Библията е Божие Слово. След молитва Божия дух показва на проповедника какво да подготви, към кое да насочи вниманието си, кое да стане центъра на неговите размишления и по този начин да се развие проповедта. И ето го реда: молитва, Библия, Святия Дух, текст, проповед. В този ред ние подготвяме нещата, в този ред ги изнасяме. Какво е ключовото обаче? Ключовото е, че ние имаме Святия Дух, който прави умилетиката. Сега внасяме една нова дума, може би за някой от вас, може би я знаете всички тази дума. Умилетика, това е името на науката, която се занимава с проповядването. Идва от умилия, което означава разсъждение, дискусия, беседване. Умилетиката е различна от риториката и това е едно от различията, че при риториката човека подготвя текст, той говори върху дадена тема, но той може да го направи по най-добрия начин, чрез избор на думи, на изречения, но той няма това вътрешно водителство, което има умилета или проповедника, който разчита на това нещо и който го търси. Водителството на Святия Дух. Защо е важно водителството на Святия Дух? Задавам въпрос. Какво е вашето мнение? Защо е необходимо водителството на Святия Дух, когато проповядваме една проповед? Някакви предложения? Много правилно. Ние говорим на аудитория, ние говорим на хора, които имат някакви нужди. Тези нужди ние няма как да ги знаем. Тези нужди няма как на нас да са неизвестни. Затова ние търсим това водителство, за да може нашата проповед, нашата умилия да достигне до сърцата на хората. И тук е много важно нещо, което по-нататък ще кажа. Да достигне до волята на хората. Защото тези хора са дошли наистина от една страна да се нахранят. Често пъти ми казват: тук намирам духовна храна, затова идвам. Но от друга страна, тези хора са дошли тук, за да бъдат изградени. Татеос говореше за това колко е важно, и не само той, но и другите преподаватели говориха за това колко е важно хората в църквата ни да бъдат изградени. И това е целта на проповедта. Тя да изгражда хората. Но нещо друго. Тя цели също не само да ги изгради, но и да ги амбицира, да ги динамос, да им даде енергията, да ги впусне в служение. Колко е важно това нещо. Ние знаем, че проповедта е нещо много, много силно. Нещо, което влияе върху хората, за да ги променя. Оратора може да разчувства хората. Оратора може да ги накара да
променят някои от своите неща в живота, своето мислене, своята философия, но проповедта променя човека отвътре. И аз искам да ви споделя нещо, което чух преди година един пастир сподели за това, че имал Чичо. Чичо, който бил страхотно зъл човек. Чичо, който той нямал добра дума за никого да каже. Той нямал нищо добро за хората около себе си, за близките си. Той постоянно ги псувал, постоянно ги обиждал, постоянно намирал злото в тях. Абсолютно нищо добро. И той казва, този мой Чичо, той не употребяваше стари лоши думи. Той измисляше лоши думи и правеше езика си възможно най-цвети си, да намираше удоволствие в това. Докато един ден, казва той, намерих, ми казаха, че Чичо ми повярвал. Аз не можех да го приема като истина това нещо. И отидах със страх, защото всеки път, казва, когато влезех при Чичо си, той ме посрещаше с някоя псовня. Сега, когато влязах при него, видях друг човек, напълно променен. Човек, който мислеше по друг начин. И това е, което прави Словото Божие. Това е, което прави проповедта. Тя цели да промени човека. И ние се стараем за това нещо, да видим променени човеци около нас, да видим променени хора. Разказват за един уличен пастор, тези, които проповядват по улиците на Аглите, който проповядвал своята проповед и веднъж между тълпата един човек се промъкнал и му подал едно листче. Той взел листчето, сложил го в джоба си и продължил да проповядва. И когато свършил проповедта, прибрал се вкъщи, отворил листчето и видял една покана. Това била поканата на един телевизионен журналист, който му казал: здравейте, аз съм еди кой си, представя се, аз съм телевизионен журналист и ви каня на моето предаване, което се занимава с злободневни теми, цели да влияе върху промяната на обществото. Пастора прочел това нещо и написал отговор. Готов съм да приема поканата ви. Той го канял за дебат пред телевизията. Готов съм да приема поканата ви, при условие, че вие намерите 5 човека, които чрез вашата програма са променили живота си. И аз ви обещавам, че на всеки един от тези хора аз ще доведа 10, които са променили живота си чрез моето проповядване. Виждате ли каква е разликата в ораторстването и проповядването? Умилетиката. Ние имаме промяна, която преследваме. Добре ще кажете вие, но хиндуистския гуру, мюсюлманския мола, еврейския равин са също хора, които претендират да променят хората с проповедите си. Дори ако слушаме един гуру, той може да звучи много по-добре и по-убедително от християнския проповедник в неделя сутрин, при който много хора спят. Нали знаете, че и при Спържън са спали, когато е проповядвал? Знаете ли за чудото, което той е направил? Ако не го знаете, запишете си го в книжката за примерите. Спържън имал съответно хора, които спяли. Една неделя решил да си направи особен вид шега с тях. Взел една тухла, отивайки към църква, взел една тухла и казал: драги брати и сестри, днес ще стане едно чудо по време на проповедта. И сложил тухлата на амвона. След това си хванал темата и започнал да проповядва и проповядвал някъде 45 минути. Хората до един гледали съсредоточено какво ще стане. Чудото. И когато завършил накрая проповедта си Спържън, след 45 минути, доста дълга и сложна проповед, той казал: и така, братия и сестри, видяхте ли чудото? Никой не можал да отговори. И той казал тогава: чудото е, че една тухла можа да държи вашето внимание за 45 минути, а Словото Божие, което е живо Слово, ви приспива след 15 минути. Ние имаме в ръцете си едно Слово, което трябва да ценим. И едно Слово, което трябва да използваме разумно.
И тук, мили братя, идва общата, на помощ ни идва опитността. Ние имаме опитност, която използваме при проповядването. И това е много значимо. Аз познавам един професор богослов, който ни разказваше как в търсенето си на истината той преминал през много религии и учения. И ни сподели, че имал черен колан по японско бойно изкуство, защото в търсенето си минал и през японските вярвания и придобил този колан в търсенето си. Но в края на краищата паркирал в християнството, защото там намерил пълнотата на истината. И трябва ли и ние да преминаваме през дългия път на търсене, за да достигнем след години до истината? Мисля, че няма, че не е нужно да правим това. Ние просто можем да тестваме нещата. И това тестване е изключително важно за проповедника. Запомнете, тестването е изключително важно за проповедника. Един християнин и един мюсюлманин спорили коя религия е права. След дълъг спор, накрая мюсюлманина решил да нанесе последен удар и да срази християнина и запитал: добре де, нашата религия в края на краищата е по-млада от вашата, по-съвременна. Затова и верната, затова и добрата религия. Нека да ти дам пример, казал мюсюлманина. Ако ти дават една нова кола и една стара кола, коя кола ще избереш? Християнина се замислил и след малко отговорил: онази, която работи. Нея ще избера. Не е важно новото, важно е онова, което работи. Защо го казвам това? Защото ние сме хора, когато проповядваме, ние сме хора, които сме тествали това, което проповядваме. Или пък възлагаме нашата вяра и доверие на други, които са тествали, защото не сме в състояние да тестваме всичко. Не можем всичко да го имаме като личен опит. Разбира се, има опита и на другите, който ние можем да използваме, но в който трябва да сме сигурни. Ние не трябва да проповядваме Слово от Бога, докато сами или от опита на другите не сме се убедили в правотата на това Слово, докато не сме тествали истината. Затова и Словото препоръчва за тези, които ще проповядват, да не бъдат млади във вярата. 1 Тимотея 3 глава. Вярно ще кажете, те са за да не се възгордеят. Но кога се възгордява човек? Тогава, когато той проповядва теория, а опита му е малък. Затова ние трябва да търсим опита в живота си. 1 Коринтияни, 8 глава, 1 стих. Знаем, че ние всички уж имаме знание да решим въпроса, но знанието възгордява, а любовта назидава. Трябва да внимаваме много, когато проповядваме, да не проповядваме от знание само, а да проповядваме от личен опит. Затова и Второзаконие предупреждава, че може да се появи говорител от Божие име, който обаче да не говори Божиите слова. Чуйте какво се казва 18 глава, 21 и 22 стих. Ако речеш в сърцето си, как ще познаем коя дума Господ не е казал, когато някой пророк говори от Господнето име и думата му не се сбъдне, нито се изпълни, тая дума Господ не е говорил. Пророкът ти е говорил надменно, да се не боиш от него. И продължава на друго място във Второзаконие, 13 глава, 1, 2 и 3 стих. Ако се въздигне всред тебе пророк или съновидец и ти означи знамение или чудо, и се сбъдне знамението или чудото, поради което той ти говори, казвайки: да идем след други богове, които ти не си знал, и да им служим. Да не слушаш думите на оня пророк и на оня съновидец, защото Господ вашия Бог ви изпитва, за да узнае дали любите Господа вашия Бог с цялото сърце и с цялата си душа. Какво означават тези думи? Тези думи означават, че ние трябва да проверяваме проповедта, дали отговаря на Божието Слово. Не може да има проповед, която да не отговаря на Божието Слово, която да влиза в противовес с това, което Бог иска. А това, което Той иска, ни е дадено в Библията. Ние трябва да проповядваме едно работещо Божие Слово и работещи Божии дела. Тествани от опит, а опита ни е богат. Просто ние трябва да имаме очи, за да виждаме Божиите дела в нашия живот. Божиите дела в нашия живот.
Но тези дела на Бога не се случват така. Вървя си и изведнъж Бог ме удря по рамото и ми казва: опа, внимавай, сега ще ти говоря. Тези неща се случват тихо, кротко, незабелязано. Затова ти трябва да се молиш: Господи, открий ми делата си. И аз искам да ви споделя нещо, което стана в моя живот. Когато бях младеж, може би 19-20 годишен съм бил, исках да уча богословие. След основното училище се насочих именно към богословие. Първо се молих и след това отидох в единственото място, където можеше да се учи богословие, и това беше Православната академия в София. Молих се и отидах там, подадах си документите. И когато си подадах документите, този, който приемаше документите, каза: всичко е наред, само един документ ви липсва. Казвам: какъв? Ами кръщелно трябва, ще си вземете кръщелното от Православната църква и ще дойдете, за да ви приемем. Аз си премълчах тогава, че нямам кръщелно от Православната църква, но казах: добре, ще отида във Варна и ще пробвам. Имам познати достатъчно, за да пробвам по нелегален начин да си взема кръщелно свидетелство. Дойдох във Варна. Имам православен свещеник, който познавам. Любомир Попов е известен свещеник в България. Веднага отидах при него и му казах: искам да ми дадеш едно кръщелно свидетелство, без да ме кръщаваш, защото аз съм кръстен в Баптистката църква, трябва да отида и просто да подам документи. И той, колкото и да ме обичаш и колкото и да ми беше приятел, каза: не мога да го направя, трябва да дойдеш да си кръстиш, което му прави чест. Аз го изоставих него и отидах при друг човек, който ми посъветва да отида. Аз съкръщавам целият този път и ще ви кажа направо края. Посъветваха ме да отида при един свещеник, който работеше тук в една много близка църква до нашата, православна, който имаше така славата, че се напива, всеки петък се напива до козирката и тогава е много манипулативен. И мога да отида при него и да си изкарам това свидетелство. И аз го издебнах, чаках няколко часа в петъка, за да го докарат, и наистина дойде от златните пясъци, ми казаха, че го докарват, дойде и го довлякаха буквално в църквата и го оставяха там в канцеларията му. Аз си казах: Господи, благодаря ти за момента. И влязах веднага при него и казах: така и така, че трябва ми тук да ми изкарат, да ми дадеш едно кръщелно, много спешно ми трябва. Направих го възможно най-така да стане по възможно най-бързия начин. Той ме изгледа и каза: днеска не ми е добре, виждах, че не му е добре, ела утре ще те кръстя и ще ти дам кръщелното. Ама казах: много ми трябва, утре трябва да пътувам, за да го занеса в София, за да ме приемат в Православната академия. Той каза: момче, това е таинство. И като ми каза: това е таинство, мен краката ми се подкосиха и казах: Господи, какво става? Пияният свещеник ми говори за таинство, значи няма да ме бъде. Няма да ми дадат това кръщелно. И се отказах. Отказах се от него и се молих. Както в началото се моли: Господи, проправи ми пътя, така и сега се моли: Господи, не става това, какво да правя? Ти знаеш бъдещето, ти знаеш животът ми, моля ти, ти отвори врата за мене, и го зарязах. И последствие отидах и учих в МЕИ-то, като си казах: то няма да го бъде това моето богословие, и отидах и изкарах МЕИ. МЕИ беше 5 години, една година прекъснах, скъсаха ме по политикономия, защото не знаех на Тодор Живков цитатите, и една година трябваше да прекъсна. Но защо казвам това нещо? Защото след 5 години това, което се случи, Бог отвори границите. И аз веднага бях поканен да отида в чужбина, да уча в един от хубавите богословски институти. Аз не вярвах на очите си, не вярвах на това, което става. Но, това, което искам да ви кажа, между първия момент, в който исках да уча богословие, и момента, в който бях приет за да уча богословие в чужбина, в нещо, което не съм и мечтал в най-добрите си очаквания, минаха години. Минаха години. Но това е опит, който аз събирах, и в този
момент, когато се случи последното, да го нарека, събитие, аз можах да застана отстрани и да наблюдавам като един зрител, да наблюдавам живота си и да кажа: Господи, това са Твоите дела, това е опита, който Ти ми даваш да преживея, за да мога да имам опитността. И е много важно това нещо, да събираме опитности в нашия живот и да се молим с тази молитва: Господи, отвори ми очите, за да мога да видя онова, което Ти извършваш в моя живот, защото тези опитности са изключително важни и те са нашето доказателство, което ние имаме за това, че Божието Слово работи и нашите проповеди не са основани на обикновена теория. Те са основани на това, че Бог работи в нашия живот. И това е изключително важно нещо. Това е изключително важен момент. Божието Слово, което работи в нашия живот, това е основа за създаване на проповеди, за изграждане на проповеди. Много хора в църквата знаят, че аз често цитирам Римляни 8:28. И някои от вас може би се сещат, че това е обещанието, че на тези, които любят Бога, всичко ще им съдейства за добро. Само това ще кажа и ще приключа с тази точка, защото наистина Бог понякога върши своето дело в период от време. Друг път го върши в кратък период. И това, което искам да ви кажа, е едно нещо, което стана в кратък период. Когато строяхме църквата, сградата тук, се случи един инцидент. Имаше една къща, която беше тук до нас и при разкопаването на основите на сградата, къщата се срути и падна. За слава на Бога ще кажа, нямаше жертви, защото 15 човека работеха долу в основите и ако те бяха там, щеше да ги затрупа до един, може би нито един нямаше да можем да спасим, защото цялата стена изведнъж се срути в основата. Това, което е станало, че 2 минути преди да стане събитието, работниците са усетили, че им пада мазилка на главата и са излязли. Но това, което стана, направо ме се круши. Казвам: Господи, аз с такова нещо почвам строежа, с какво ли ще завърша? И изпаднах в паника, изпаднах в криза, вътрешна криза, душевна борба, не знаех Божията воля ли е, от една страна го знаех, от друга не знаех, не бях сигурен поради това събитие, но застанах в молитва пред Бога и казах: Господи, Ти какво правиш? Защо допускаш всичко това? И в този момент идва до мен едно съобщение от мой приятел, стар пастир, който ме поздрави с този стих. Той каза: знам, че нещо се случва при вас, което не е приятно, и аз искам да те поздравя с този стих. Когато прочитах стиха, аз повярвах в него. И знаете ли, повярвайки в този стих, аз се успокоих и чаках изпълнението на нещата, да видя този стих изпълнен. Повярвах в него и наистина не много време мина, така защото тази сграда, която падна, собствениците дойдоха при нас и ни я предложиха за една много приемлива цена. Ние можахме да я вземем и виждаш как всичко Бог го обръща в полза, в добро, точно както го казва Божието Слово. И ти гледаш това нещо, след като е отминало, гледаш го и казваш: Господи, Ти си славен. Ето доказателство, че Ти си силен и работиш. Твоето Слово е вярно. Римляни 8:28. До края на живота си ще го цитирам. Защото съм го тествал. Защото знам, че работи. Защото ще съм щастлив винаги да проповядвам върху този текст. Проповедникът говори не свое слово, а Божие, тествано и проверено в личния му живот или в живота на други хора Слово. Божие Слово. Така, искам да премина върху нещо друго, което ще нарека враг на проповядването. Врагове на проповедта.
Те са доста, но аз само върху два искам да спра вашето внимание, за да може да ни стигне времето. Днес и имам чувство, че с оттичането на времето все повече и повече се увеличават враговете, които действат открито, не бих казал агресивно, но внимателно и толерантно срещу проповядването. Срещу това служение на Божието Слово, проповедта. И едното от нещата, които е явен враг на проповядването, това е антиавторитарното настроение. Авторитарните режими по света създадаха и поддържат у хората постоянно антиавторитарно настроение. Затова всяко нещо, което промотира или защитава власт, закон, авторитет, съвременното общество го отхвърля, не го приема. Младите хора особено са изключително активни в това нещо. Погледнете и най-елементарните неща, като семейство и училище. Днеска те масово се отхвърлят. Колко повече можем да кажем за църквата и за проповедниците. Светът все по-силно насажда мисълта, която понякога можем да я чуем и гласно изказана в нашите лица като проповедници. Кой си ти да ми казваш какво да правя? Кой си ти да ми казваш какво да правя? Колкото човек е по-различен, толкова той се смята за по-интересен. В облеклото си, в прическата, в поведението, в думите, дори и в пола. Знаете, че вече има... Какъв беше? Как му викат сега? Трети пол. Трети пол. В взаимоотношенията си между хората, колкото си по-различен, толкова си по-интересен. Амвона много често е място, където ни порицават, изобличават и така нататък неща, които не всеки иска да слуша. Но неща, които ние добре знаем, че са библейски и, както казахме в началото, работят. 2 Тимотея, 4 глава, 2 до 4 стихове. Проповядвай Словото, настоявай на време и без време, изобличавай, порицавай, увещавай с голямо търпение и непрестанно поучаване, защото ще дойде време, когато няма да търпят здравото учение, но понеже ги сърбят ушите, ще се съберат учители по своите страсти, като отвърнат ушите си от истината и ще се обърнат към басните. Днес, ако проповядваш басни, ще имаш много по-голямо събрание, отколкото ако проповядваш Божието Слово. Понякога при мен след проповед идват хора, които не обичат критика и ме питат: ти защо днес ме проповядва? Или защо проповядва за мене? Имайки предвид нещо, което съм казал, което ги е засегнало лично или може би сме разговаряли за това нещо, хората не искат да виждат себе си в позицията на виновни. Чух преди време по телевизията да предупреждават за секти. Предупреждението беше: ако ви говорят, че трябва да се чувствате виновни, това са секти. Ако ви говорят, че трябва да се чувствате виновни за нещо, да знаете, това са секти. Не обичат хората да бъдат обвинявани. А Словото Божие ни обвинява. То ни кара да се коригираме. Днес всичко, което е насочено срещу авторитетите, нормите, традициите, законите, властта, е прието и е добре дошло. Хората го приемат с отворени сърца. Проповядването прави точно обратното. То набляга на Божият авторитет. Неговото Слово, Неговите заповеди са норми на поведение. Неговата чистота и святост са абсолютният пример за подражание. Неговата власт не подлежи на оспорване и съмнение. Как Амвона да реагира на това течение? Как проповедниците да реагират на това антиавторитарно течение? Първото нещо, с което ние можем да реагираме, това е човешкото естество. Или ние можем да наблягаме и трябва да учим хората, че морала е заложен в човека. Той трябва да бъде там, той трябва да се търси, той трябва да се насърчава. А това е морала да зачиташ другия. Етиката е нещо естествено за нас. Противоестествено е това да се държиш себично. Противоестествено е това да отблъскваш хората и да мислиш само за себе си. Етиката е да зачиташ обществото, в което си.
Исус казва в Матея 11 глава 29 стих: вземете моето иго върху си и научете се от мене, защото съм кротък и смирен на сърце, и ще намерите покой на душите си, защото моето иго е благо и моето бреме е леко. Словото Божие ни показва, че това, което ние учим и поставяме като авторитет, то не трябва да затруднява хората, не трябва да ги отблъсква, трябва да ги привлича. И то е нещо, което е необходимо и нормално за човека. То е част от неговото естество. Второто, което ние имаме предвид и трябва да имаме предвид, това е откровението. Не човека открива, а Бог открива себе си. Проповедта в по-голямата си част е едно откровение. Не толкова съветване. Тя е откровение. Псалом 27, първи стих. Господ е светлина моя и избавител мой. От кого ще се боя? Господ е сила на живота ми. От кого ще се оплаша? Как псалмиста казва тези думи? Благодарение на откровението, което има. На опитността, която има. Третото, което можем да използваме, това е, че ние помним къде е центъра на авторитета. Центъра не е човекът, не е институцията, не е човешката организация. Центъра е самия Бог. И той доказано е прав, верен, точен и съвършен. Често пъти хора идват при мене с спор. Аз започвам спора с тях за това, дали има Бог. Започвам спора с тях и те не са съгласни с доводите ми, не искат да приемат това, което им казвам относно благовестието. Тогава аз използвам именно това, че Бог е центъра, че Той върши своите дела, Той познава човека. И аз ги оставям с една препоръка. Отиди и се моли Бог да ти се открие. И Бог точно това прави в живота им. Когато аз не мога да им открия истината, Бог им я открива, защото Той е прав, верен, точен, съвършен и Той върши своите дела. И четвъртото, което можем да използваме, това е приложимостта на благовестието. Тоест, колата, която работи. Много е важно да започваме от Твореца, а не от творението. Ако проповедника набляга само върху едното или само върху другото, може да сгреши. Но почваме от Твореца и включваме неговото влияние върху творението. Това, което е изключително важно за нас, да знаем, че сме Божие творение. Ние не можем да отстъпим пред настроенията на времето, в което живеем. Ако, разбира се, те са вредни. Ние трябва да застанем срещу тях. Трябва да застанем в опозиция. Затова Словото ни подказва да бъдем сол и светлина за света, в който се намираме. И проповядването е точно това. Солта, светлината. Ние учим хората с тяхния живот да бъдат сол и светлина. Във всяко едно нещо да бъдем точно това. Корекцията на обществото, в което живеем. Другия враг на проповядването, това е телевизията. Живеем във времето на кибернетиката. Може би няма дом в България, където да няма син екран. Българина е поклонник, бих казал, на телевизора. Аз влизам в домове за посещение и телевизора работи. Поздравявам хората и телевизора продължава да работи. Разговаряме за духовни теми и телевизора продължава да работи. Отварям Божието Слово, чета и телевизора продължава да работи. Ставам, за да се помоля и тогава вече ми става неудобно и казвам, може ли да го затворим този телевизор? И те, верно, ами ние не го слушаме. И реакцията им. И загасят телевизора. До толкова ние сме обзети от телевизията, че тя отнема часове, десетки часове в денонощието на нашия живот. Ако ние вземем сумарно тези часове, може би ще се окаже, че 3, 5, а може би и повече години от живота си даваме само за телевизия, само за да гледаме телевизора. Несъмнено, това влияние оказва отношение на хората, които гледат толкова много телевизия и към всичко, което те гледат. И когато дойдат в църква, те са отново зрители. Но какво ги възпитава телевизора? Първо, той ги възпитава на мързел. Всичко ти се поднася на готово. Всичко, което се очаква от тебе е да седнеш удобно на дивана и да гледаш. И ние виждаме много често точно такива хора, които идват в църква.
хора, които са да седна и да слушам. И никой да не ме закача, никой да не иска нищо от мене. Аз да си слушам проповедта и да си отида тихо, миром вкъщи, без каквото и да се очаква от мене. Мързел, духовен мързел. Второто, което възпитава телевизията, тук, за да не отивам в много детайли, ще сложа и интернета вътре. Безкритичност. Седиш и не мислиш много. От екрана те заливат с реклами. Тези реклами те обработват. Те ти убеждават, че това, което е буклук, което не си струва, де-факто ти трябва да го купиш, защото те са го сложили там като реклама. И виждаш, че рекламата работи. Виждаш как хора отиват, понякога виждаш и себе си, че си манипулиран и отиваш и търсиш без да искаш. Търсиш това, което си виждал в рекламите и го купуваш. Безкритичност. Третото, липса на концентрация. Знаете ли колко често се сменят картините на телевизора? На колко време? На 3 секунди. Може и по-малко дори. На 3 секунди картината се сменя. Може да е темата една и съща, може говорителя да е един и същи. На 3 секунди това се сменя. И тази смяна прави хората, тяхното съзнание да играе от едното на другото, бързо да се променя. А когато дойдат в църква, те виждат нещо съвсем друго. Трябва да се концентрират в една точка там, да гледат един човек, който им говори не 3 секунди, а много по 3 секунди. Това нещо отслабва тяхната концентрация и те не могат да се концентрират за повече от, може би, 5-6 минути. Морална обърканост. Телевизията води до морална обърканост. Екрана често може да смеси доброто и злото, мръсното с чистото и ние, без да искаме, защото нямаме време да реагираме, може би, но и вече сме до толкова свикнали, че ни прави впечатление, не ги сменяме каналите и продължаваме да си гледаме онова, което ни се втълпява, което ни се дава. Това са само част от пораженията, които телевизията нанася на съвременния човек. Християните не са предпазени от тези вредни влияния, освен ако не махнат телевизорите от къщите си. Аз съм имал случаи, в които отивам на посещение при някои възрастни хора и накрая на срещата питам човека, нещо имаш ли нужда, с нещо можем ли да ти помогнем? И отговорът е следния: брат Георги, някой да дойде да ми оправи телевизора. Някой от църквата да дойде да ми оправи телевизора, защото ми е добро другарче. Моето уважение към възрастните хора, може би те се борят с самотата по този начин. Може би телевизора им помага за това нещо, но виждам, че телевизора все повече и повече обсебва аудиторията, с която ние работим, на която се стараем да даваме истината, и затова амвона трябва да се съобрази с кибернетизацията на своята аудитория и да реагира на нея. Ние не можем да накараме хората да изхвърлят телевизорите си. Чувам, че в някои църкви го правят това нещо. При вас насърчаваш ли ги? Не. Не мога да си спомня коя църква беше, но ми казаха, че там не разрешавали телевизори. Пастор е казал изрично да се изхвърлят всички телевизори и ги е забранил. Аз не мога да го направя това нещо, пък и да го направя, сигурно няма да ме послушат. Така че това влияние ние не можем да го изключим. Трябва да се съобразим с него по някакъв начин. Трябва да му реагираме. Как да реагираме на това нещо? Някой ме попита вчера какво мисля за проповядването с медия. Дали картините помагат за по-добро запомняне, поради това, че съвременното поколение е свикнало да реагира повече на визуалните начини на довеждане на информация до тях. Те възприемат и се учат чрез екрана. Какво мислите вие? Помага ли визуалното в проповядването?
Някои от пастирите какво ще кажат? Ползвате ли много медия? Помага, да. Какво значи много? Един или много образи? Какво? Какво каза му? На всеки 3 секунди трябва да се сменя образа. Добре. Със сигурност помага. Не можем да го отречем. Ние живеем в света на голямото село, в което събитията се случват на хиляди километри от нас, но ние ги виждаме в хола си и затова ние трябва да свеждаме събитията до знанието на нашата аудитория и медията е това, което ни помага да го направим. Както може би вече разбрахте, в нашата църква има проблем с медията и този проблем е осветеността. Тук имаме цяла стена прозорци, които ни светят и които аз съм се опитвал да използвам мултимедия. В неделя сутрин не се вижда. Сложих първи ред штори, продължава да не се вижда. Изглежда, ще трябва да сложи и втори ред, да опитам, защото знам, че това помага, знам, че това има ефект. Но лично моето мнение е, че проповедта трябва да съдържа своята илюстрация вътре, своите картини вътре в себе си. Ние трябва да търсим, да говорим и да изразяваме истината по възможно най-картинен начин. Има книги, разбира се, не са преведени на български, но са много силно наблягат върху това как картинно трябва да търсим, да изграждаме проповедите си, за да може с образи в тях да посочваме истината и да я изразяваме тази истина в самата проповед, с самото изказване на проповедта. Днес хората, младите особено, са все по-склонни да приемат нещата само когато са на екран. Едно дете минало покрай пастира и на излизане от църква направило следния коментар. Пасторе, ти казваш, че трябва да четем повече Библията. Защо не говориш с някой да я дават по-често по телевизията, тогава ще я четем? Амвона вече има много врагове. Ние не трябва да сме слепи и да не реагираме. Реакцията ни зависи от това дали имаме идея, какви са враговете и да мислим в перспектива как да се борим с тях. Много от тези неща, които могат да се приложат в църква, днес са доста скъпи. Да си вземеш един медиен прожектор е доста скъпо удоволствие. Да си вземеш, да ползваш интернет, трябва всеки месец да се отчиташ на там тези, които ти го доставят, доставчиците. Да купиш хубав екран, например, на който да показваш нещата, е много скъпо. Но това, което ние като проповедници можем да правиме, аз го чух в лекцията оня ден, е да имаме визия, да го планираме това нещо. Дали ще стане веднага или в бъдеще, няма значение. Но ние сме се старали и сме постигнали до някъде успех. Например, нашите проповеди се излъчват по интернет и много хора се ползват от тази услуга, която е съвременна услуга. Хора, които живеят в чужбина, но са от нашата църква, се обаждат помежду си и казват: опа, 10 часа, айде на служба, на богослужение. Пускат интернета, чукват копчето и гледат службата на живо по интернет. Много хора казват, че те са дошли в тая църква, защото търсили църква в Варна, писали църква Варна и излязъл нашия сайт. Павел доведе едно момче много симпатично тук в църквата. Той го е направил без да иска де-факто, но той е бил на компютъра, която е търсил къде да отиде. Ето още един пример. Чрез съвременните средства ние можем да въздействаме и да ги използваме в проповядването си, за да ни бъдат в помощ, а не да търсим само негативното и да ги отхвърляме като дяволски инструменти. И така, минаваме по-нататък, искам да кажа нещо за проповедта.
Подготовката за проповед. Тя се състои от набиране на материали за подготвяне. И мога да кажа, и трябва да кажа, че Библията е основен източник. Проповедта има за цел да каже на хората не какво мисли проповедника, а какво мисли Бог. За да стане това, той трябва добре да знае какво казва неговата Библия по даден въпрос. Библията има много теми вътре в себе си, които са разработени. История, поезия, морал, етика, биография, драми, сънища, песни, проповеди. В нея има 1189 глави, 31 176 стиха. 2930 личности дават материал за размишления в своя живот и действия. Ако не ми вярвате, проверете ги тези цифри. Темите на Библията не могат да бъдат изброени адекватно, защото колкото повече четем, толкова повече неща можем да открием. Не знам какво е вашето мнение на пастирите, но аз имам чувството, че Библията говори по всички теми, дори най-съвременните. Има какво да каже. Може да не го казва с съвременните изразни средства, но има мнение по всички въпроси. И така, какво влиза в подготовката или кои са етапите на подготовка на една проповед? Започваме с най-важното. Кое е то? Молитва. Благодаря. Най-важното е молитва. След това продължаваме към етапа откриване. Това е основната идея, за която чувстваме, че трябва да говорим или имаме водителството на Святия Дух да говорим. Това нещо може да се е появило в началото на седмицата, това може да се е появило много време преди това, дори година преди това, но в сърцето си ти се е загнездила тази идея, която ти я държиш там, тя стои там, не можеш да я прогониш, не можеш да я забравиш, просто мислиш за нея и постепенно се натрупва материал върху нея, който ти, ако искаш целенасочено, ако искаш без да искаш, ако си капацитет и помниш, можеш естествено да събираш нещата, свързани с тази идея. Но ако не си капацитет, можеш да ги събираш по свой си начин, да ги записваш на бележки, да ги записваш в тефтер и да събираш информация, свързана с тази идея. И това е етапа на откриване. Следващия етап, третия, е молитва. Много важен момент. Молитва. Ще кажете, нали започнем с молитва? Пак ли ще се молим? Пак ще се молим. Молитвата е изключително важна да присъства между всеки един от тези етапи, в които ние вървим към крайната цел подготвена проповед. Следващото е аранжиране. Това е организиране на материалите. Много важно е за един проповедник да има достатъчно и добри материали за подготовка на една проповед. Знаете ли, когато учихме, ни казваше един професор, много е важно не да запомните всичките книги, а да знаете къде се намира, за да може да го намерите, когато ви потрябва, когато дойде момента да ви потрябва. Затова са много полезни неща, които да имаме в библиотеката си, за да ги ползваме. И аз съм донесъл някои неща, които смятам за едни от най-полезните. Първите неща са Библиите. Казвам Библиите, защото е полезно да имаш няколко превода на Библията пред себе си тогава, когато се подготвяш. Аз съм много горд с тази Библия, която ми беше дадена от една сестра. Превода е, сега ще ви кажа, 1874 година. И сестрата ми каза, че я намерила в буклучийска кофа. И ми я донесе и каза, ще ти трябва ли? Ще ти върши ли работа? Казвам, сестра, ако знаеш какво ми носиш само. Това е съкровище. Защо е съкровище? Защото можеш да го отвориш и да видиш как е преведено там. Стария превод. Колкото са по-стари преводите, толкова повече те са се стремили към оригинала. Не казвам, че няма грешки. Допуснати са грешки в преводите. Но това винаги може да ни бъде от полза, когато разглеждаме един текст. Да отворим различните преводи. Аз имам тук синодално издание. То е също много близо до оригинала. Имаме
Може би една от най-новите преводи. И когато ги отвориш тези различни преводи, ти ще видиш една дума как по различен начин е преведена. Но, за да видиш превод и за да все пак проповедника се стреми на възможно най-близко да достигне до оригинала, защото когато ние тълкуваме едно Божие Слово, идеята ни е да достигнем възможно най-близко до това, което автора е искал да каже. Авторовата идея е изключително важна за проповедника, защото по този начин ние можем да открием какво е имал той предвид. То е важно, не защото не толкова е важно за аудиторията, на която говорим, а е важно за моста, който трябва да изградим, за да достигне авторовата идея до нашето съвремие. Затова може да ви помогне, аз не знам, аз ви давам сега от тук нататък, ще ви давам английски неща, но това е нещо, което е много полезно. Това е речника на Стронг. И в него всяка една дума в Библията е описана как се тълкува в оригинала по няколко начина. Нещо изключително важно, което обаче може да бъде намерено в компютър. Тези, които четат английски, могат да го намерят в eSword, се казва. Не знам, ползвате ли това инструмент, помагало от интернет, което може да се изтегли. eSword там го има това нещо и като чукне само с мишката, веднага ти изкарва думата, без да я търсиш. Но това е речника, който е там, който е много полезен. По този начин ние се приближаваме до оригинала. И така, други неща има тук. Важно за подготовката е да организираме тези материали, да намерим къде какво ни трябва. Отново молитва. След това има стилизиране. Или това е фразиране или фризиране на идеите. На идеите. Колкото по-малко идеи имаме, толкова по-добре. С други думи, ако се занимаваме с една основна тема, това е полезно, защото хората ще я разберат много добре. Много по-добре, отколкото ако ги занимаваме с 3, 4 или 10 идеи. Затова ние се стараем да фокусираме нещата и това е най-добро върху едно нещо. Молитва отново. След това опростяване. Това е довеждане на идеята до запомнящ се формат. Картинност, илюстрации, логика, всички тези неща да ги подредим по определения начин и накрая, след молитва отново, остава изнасянето на проповедта, което е, разбира се, кулминацията на тая подготовка. Представянето на проповедта, която цели да достигне до хората. Колко време ми отнема да се подготвя за една проповед? Брат Живко, на тебе колко ти отнема? Различно е. Различно е. Но за една добра проповед, примерно, на мене ми отнема между 10-12 часа сумарно. Сумарно. Аз не мога да кажа, че сядам в 3 и завършвам в еди колко си с проповедта. Аз ставам и работя. Но 10-12 часа. Но обаче, ако трябва да се подготвя много добре за нещо, тогава над 20 часа могат да отидат сумарно време за подготовка. Видове проповеди. Ще ги спомена, защото там са безкрайни нещата, които могат да се кажат. Не мога да ги... Когато преподавам омилетика, ми отнема 2 седмици, за да премина през видовете само проповядване, но само да ви запозная с тези видове проповядване. Разяснителното проповядване, това е когато пасажа води тълкуването и изводите. Какво иска, примерно, да ни каже Колосяни, 1 глава, 9 стих, където е дадена молитвата на Павел към колосяните. Разяснителна. Пасажа води нашите мисли. Тематична. Когато дадена тема води нашите мисли и ние откриваме различни, може да са различни места в Словото Божие, за да я разясним. Например, темата Бог, темата ангели, темата вяра, грях, водителство, духовна борба. Това е тематичната проповед.
Аналитична. Използвайки контраст или сравнение да хвърляме светлина върху даден предмет. Контраста Адам Христос, Илия Йоан Кръстител, султа и християнина, който е пазител на чистотата на обществото, светлината и християнина като човек, който осветява истината. Етимологична. Етимологичната проповед цели изследване на важна дума в Словото с цел разбирането й да доведе до по-правилен начин на живот на вярващите. Например, темата прощение, значението на прощението, изучаването на българската дума прощение с цялата етимология, граматика, след това намиране на текстове, където ни се говори за прощението, като разясняваме това значение там в текста и достигаме до изводите, които могат да бъдат, например, няма прошка без жертва. Или какво е прощението за тебе, да го разбереш това нещо. Аналитична проповед е другата, това е проповед, която раздробява дадена концепция. Библейска доктрина, пример за библейски живот, библейско чудо с цел да даде необходимата информация и изводи за слушателите, за да се промени мисленето и животът им. И това, разбира се, не са единствените видове проповеди, но една от модерните проповеди е наративната проповед или това е разказната форма. Пример, историята на Естир и Мардохей и Аман. Това е разказ за това как човешкият бунт срещу Божиите хора може да послужи като инструмент за Божия слава. И така, след като сме събрали материал, след като сме го подготвили този материал, идва време за да презентираме нашата проповед. И тогава ние трябва да работим върху неща като стойката, като гласовата вариация, като външния вид, жестикулиране, увод, заключение са много важни, защото те помагат на слушателите да влязат в темата, съответно да излязат. Затова са полезни сухите тренировки. Сухите тренировки са тези, които ни помагат за да се освободим от сценичната треска. Сценичната треска обаче въпреки това си е полезна до някаква степен, до толкова, доколкото не ни взема ума и дума, да не можем нищо да кажем. Тогава сценичната треска е опасна и ние трябва да я преодолеем. Това, което ние трябва да целим в проповядването е основно да достигнем до няколко цели в нашите слушатели. Първото, до което трябва да достигнем е съзнанието, ума. За да достигнеш до ума означава, че трябва да си достатъчно логичен, за да може да бъде разбрана проповедта. Но това не е крайната цел. Следващата цел е сърцето. За да достигнеш до сърцето, трябва проповедта ти да бъде достатъчно илюстрирана, достатъчно обяснена, така, защото човека не само да я разбере, но и да я почувства, че това се отнася за него. Това става въпрос за него. И третото място, третата цел, която бих казал е вече крайната, това е волята на слушателя. Ума, сърцето и волята. Това са действията. Не само да чуе проповедта, не само да я разбере със сърцето си, но и да започне да действа в тая посока, да работи, да върши това, което е чул. Промяната да я видиш на дело. Словото казва да не бъдем само слушатели, но и изпълнители на Словото Божие. Мили братя, има и някои неща, които аз смятам, че са важни и бих желал много да се дискутират между нас, защото ги виждам като проблем в българските църкви. Не зная, не мога да претендирам, че познавам всички църкви. Може някой от вас да кажат, в нашата църква го няма това нещо, този проблем не съществува, но аз искам да го повдигна и да го оставя във вашите умове като причина за размисъл. Първото нещо е визията на проповедника. Какво искам да постигна в църква след проповед? След проповеди. Имам чувството, че в много църкви, като говоря това нещо, говоря и за себе си, и го приемам го отправям не като критика, а го отправям като нещо, за което и аз трябва да мисля. Имам чувство, че много от проповедистите са като стреляне във въздуха, с пушка, с надеждата, че там някъде може да оцелим нещо, което лети. Проповедите ни са без
визия, без някаква цел, без да очакваме нещо да се постигне. Проповядваме на тема, която ми харесва, която ми се струва хубава, проповядваме и приключвам с нея. Следващата неделя нещо съвсем друго, различно от това, което съм проповядвал предната неделя. Затова са препоръчителни сериите. Използването на проповеди в серия. Това кара хората да се съсредоточат и да разберат един предмет по-добре. Визия на проповядването. Другото, липса на културно усещане. Много пъти съм се задавал и много искам да го поставя като дискусия, тема на дискусия. Дори говоря с организаторите на тази конференция, дали не можем да помислим за време, в което да размишляваме върху това, какъв човек е българина. И като разберем това нещо, какъв човек е българина, да си зададем въпроса, какво има нужда той да чуе, какво ние трябва да му кажем, за да бъде добър християнин, да бъде такъв какъвто трябва, да бъде стабилен, да бъде верен и да продължава напред във вярата си. Ние живеем в една православна страна. А трябва да ви кажа, че имам чувство, че много от нашите проповеди са с западна ориентация, с западно влияние. Българина обича да чуе народни неща. И ние не му ги даваме. Защото нямаме понякога достъп до тях. По-лесно ни е да достигнем до западната информация и тях нея да им дадем. И не сме размишлявали за това нещо. По какъв начин православието влияе върху българина, по какъв начин ние трябва да се съобразим с православието, какво можем ние да вземем от православието, за да го приложим в проповядването си и в църквите си, по какъв начин можем да бъдем българи и да не ни обвиняват, че сме западни агенти. И има и други неща, които искам да поставя в умовете ви, но тук явно трябва да прекъсна, защото времето ми изтича, остават само 5 минути, аз не искам да просрочвам това време. Има неща, които ние трябва да преодолеем лично в своето служение. Това е страха, че някой ще ни отнеме мястото и поради тая причина понякога отхвърляме или прогонваме хората, които в църквите ни са способни и имат потенциал да ни бъдат помощници, да ни бъдат в съдействие, дори да направят някои много неща по-добре от нас. Но тук има страх някакси, който не знае откъде идва, но идва в проповедниците да им бъде отнета това предимство или тая привилегия да проповядват. Също не сме свикнали да работим в тим. Аз зная, че Джон Стот, който е толкова известен и като проповедник, и като богослов, той има цял тим. Разбира се, може да си го позволи това нещо финансово, сигурно, но има цял тим, който ангажира определени хора да търсят материали, които да му дават, за да може той да разработва своите теми и да ги прави по-достъпни, по-ясни, с много повече интересна информация в тях. Така, с това завършвам.